Ай, четиримата евангелисти ни съобщават какво се е случило. Матея, Марко, Лука и Йоанна след погребението на Исус. И като мина съботата на разсъмване, първия ден на седмицата, дойде Мария Магдалина и другата Мария да видят гроба. И ето стана голям трус, защото ангел Господен слезе от небето, пристъпи, отвали камък от вратата гробни и седеше върху него. И видът му беше като светкавица, а дрехата му бяла като сняг. И пазачите, уплашени от него, се разтреперах и станаха като мъртви. Ангелът се обърна към жените и им рече: не бойте се! Зная, че търсите разпнати Исуса. Няма го тук. Той възкръсна, както беше казал. Дойдете, вижте мястото, дето е лежал Господ. И идете скоро да убедите на учениците му, че той възкръсна от мъртвите. И ето, преварва ви в Галилея. Там ще го видите. На, казах ви. И като излезоха бързо из гроба, те със страх и радост голяма се затекоха и обадиха на учениците му. А когато отиваха да обадят на учениците му, ето Исус ги срещна и рече: радвайте се! А те се приближиха, хванаха се за нозете му и му се поклониха. Тогава Исус им казва: не бойте се, идете обадете на братята ми да идат в Галилея и там ще ме видят. Когато те отиваха, ето някой от стражата, като влязоха в града, обадиха на първосвещениците за всичко станало. И те, като се събраха с стареите и се съветваха, дадоха на войниците доста пари и рекоха: кажете, че учениците му дойдоха нощем и го откраднаха, когато ние спахме. И ако за нещо стигне слух до управителя, ние ще уталожим гнева му и вас ще избавим от грижи. И те взеха парите и постъпиха според както бяха научени. И тая малва се носи между юдеите до днес. А 11 ученици отиваха в Галилея, на плената, гдето им бе заповядал Исус. И дето го видяха, поклониха му се, и като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха. И като се приближи Исус, заговори им и рече: даде ми се всяка власт на небето и земята. И тъй, идете научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. И като ги учите да пазят всичко, що съм им заповядал. И ето, аз съм с вас пред всичките дни до свършека на света. Амин. Амин. 28 глава на Матея. Така, може да седнете. И така, Исус е с нас до свършека на века. Века не е свършил. Така че не се притеснявайте, Исус е с нас, каквото и да става. Каквото и да бъде, каквото и да става, Исус е с нас. Това, което Той предупреждаваше, проповядваше, се спъдна на Възкресение Христово и ние вярваме, че Исус е жив, а пък аз не само вярвам, но и знам, че Исус е жив. Имам опитности, знам, че Исус е жив. Исус отговаря на молитви и всеки един от нас може да стане и да прослави Бога за това, че имал проблеми, обърнал се към Него с молитва и Господ го е чул, избавил го е, помогнал му е, спасил го е. И така да помниме, Той каза да помниме преди всичко смъртта му, но да помниме и възкресението му. Ако искаме да бъдем от ония човеци, които те влезнат в новия Йерусалим.
Ние сме към края на откровението. Следващия път ще продължим. И така има една голяма част от човеци, които ще искат да влезнат в Новия Иерусалим, но не ще могат, казва Исус. И казва, влезте през тесната врата, защото мнозина ще искат да влезнат. И не ще могат. Това е страшно. А ония, които не искат да влезнат, какво направим за тях? Те просто не искат, не ги интересува. Тук да си поживея, па не ме интересува какво ще бъде след смъртта ми. Но, когато наближи този час, нали, аз съм свидетел на такива хора, които са правили такива изказания, и след това, когато дойде този час, настава страшна паника и страшен ужас. Защото те разбират, че всичко това, което е писано, е истина. Тогава разбират в предсмъртния си час. И така ние се радваме на Христовото възкресение и също така вярваме, че ние в събота четахме, това е пасаж 27 глава, че когато Исус издъхна, разпукаха се гробове в Йерусалим и възкръснаха някои от старовременните свети. Това ни се струва нещо чудно, нещо невероятно, но е така. Така е, явили са се на мнозина. Това е записано в Библията, ние го вярваме и аз го вярвам, че те са били възкресени заедно с Исус в прославени тела. Какво вам се иска от нас да вярваме? Да вярваме във възкресението и изобщо да не се колебаваме и да се съмняваме, че това е нещо много... Кой знае колко страшно за Бога? Една дума каза Исус. Спре погребалното шествие. Една вдовица погребаваше сина си в град Най. И той се допре до мнозилото и само каза, тебе казва, момко, стани. И той стана. Лазаре, излез вън! И Лазар излез. Аз бех в Кипър, в една православна църква, под земието се пазат мощите на възкресения Лазар. От 2000 години тия мощи стоят. От 2000 години. Гледахме една снимка на Бернадета от Лурд. Както си е заспала ногтите, както всичко се види така спи. 200 години са минали. За Бога трудно ли е? Не е трудно. Тавита Коми, момиче, тебе казвам, стани. Те му се присмиваха. Той казваше, млъкнете, момичето спи, сега ще стане, те му се присмиваха. Момиче, тебе казвам, стани. И момичето стана. И какво означава това? Това, което Исус каза на юдеите. Отец ми възкресява мъртви и аз възкресявам, които си искам. Но които искам. Ние не можем да му наложиме кого да възкреси. И затова нали, идвали са и при мене няколко пъти идват. Нали, нали, е тук малката Бойка, Теодора, да отидеме да възкресяваме майките им, но ако Господ беше казал, или кажи тия думи, той възкресява. Не, ние не можем, човеците не може да възкресява. Тя казват, Бонке възкресил един там в Нигерия. Бонке не може да го възкреси, не се лъжете. Бонке проповядва и този човек е бил занесен в странична стая. Неговата жена не е дала да го погребат. Наложила се да го занесе. Той е бил потрошен целия. И когато Бонке проповядва словото, че Бог възкресява мъртви, този човек другата стая се надига и става. Ма кой? Исус. Защо? Защото е с нас. Защото е между нас. Той е между нас. Той възкресява, той изцелява. Аз съм и казал за сестра ми, мисля, че ги познаваше, и Здравка, и Ксения, Снежана, и познаваше.
Майка им беше трук парализирана, не можеше да мърне лицето, маскообразен вид, не може да мига, не може да мърне. И аз съм имах сън. Влез в църквата Света София, за да изцерем, болните, които са там, двама ангели. И аз влезнах там в църквата, запознах се с тия хора, о, майка ни е парализирана, отидахме там. Помолихме се, аз не вярвах, че тя ще стане, казвам, винаги пред Бога ви казвам, даже ги извиках от другата стая, викам на колко години, 72, о, тя си е преживяла, аз сега съм на 82 и още не съм си. Така ги преценяваме работите, тя си е живяла живота, тя ще иде при Бога, не се притеснявайте, обаче двете гръхнаха се отрубим. Не, какво не, не искаме да си отиваме. Искаме да изцери Господ и да бъде според вярата. Имат ли вяра? Има. И тогава едната там от дъщерите вижда, че една ръка, бела ръка, казва така на майка, стани и тя става. Коя е тази ръка? Ръката на ангели. Ксения цялата ошипена. Артрит на рамените е така спина, лаките, не може да спи. Нейната сестра, другата, сънува сън, че една ръка така, бела ръка, казва и на нея така, и после от главата на лоло така, и шиповете и артрите ще. Ма аз си ги цирих, ангели. Защо? Защото Исус е с нас. И неговите ангели са около нас. Но какво искам да ви кажа? Много често ние забравяме. Авраам като се греши, Бог го извика Адам. Адаме, де си? Тука съм, но ме е страх. Защо те е страх? Срам. Защото съм гол. Срам. Страх го е. Страх и срам. Защо го е страх и защо го е страх? Да не си ял от дървото дете. Жената, която ти ми я даде, тя ме научи за ял. Тя ми даде за ял. Оправданието ни е такова и на нас. Жено, защо си направил това? Змията ме научи. Обаче ние, когато грешиме, вярваме ли или страхуваме ли се и срамуваме, че си станаме голи пред Бога? Когато ние грешиме, Господ ни вижда, ангелите ни виждат, духовете на светиите ни виждат и ние си мислиме, че сме се скрили. Дали няма да ви видят, е това тук от комшията се го измъкне и се го занеса дома. И как няма да те видят? Те виждат всичко. Ели, Кайн, Господ го пита, Кайне, първо му каза, предупреди. Грехът те влече, той е на вратата. Ако правиш добро, не се ли вижда? Ако правиш зло, грехът е пред вратата. Владей го! Обаче той не го овладе. И Бог го вика, Кайне, къде е брат ти? Отде да знам, аз да не съм пазач на брат ми. Какво беше? Не беше разбрал Кайн, ами че нищо не мога да се скри от Бога. И днеска, в днешния 21 век, маса хора не могат да разберат, че нищо не мога да се скри. Нито тия, дето правят войните там по Сирия и по Близкия изток, те си мислят, че никой не ги види. Нали, уния са виновни, тия са виновни, джихадисти, не знам, че убият тези кой си. Ама Господ ви вижда, бе, хора. И Господ ни вижда и после, олеле, какво стана с нас? И казваме, ама може ли това нещо? Как да страдат тия деца? Защо така? Защото Бог е казал, до трети и четвърто поколение, а за некои грехове до десети поколение. До десето поколение децата страдат. А ние се бунтуваме и негодуваме. И затова възкръсна Исус, когато ни обвинява врага и каза, той извърши еди кво си. Той възкръсна за нашето оправдание, да може
той да има тая власт да ни оправдава. Какво каза на учениците? Даде ми се всяка власт на небето и земята. И тая земна власт само пак е негова. Той контролира всичко. Независимо кой е. Дали са сини, дали са червени, дали са бембели, няма значение. Той контролира. Дава ни възможност и ние да преценяваме. Дава власт на едни и на други, обаче дава власт на полицая. Защо? Да пази добротворците и да наказва злосторниците. Обаче ако полицая пази злосторниците и стана лортак с тях, не го ли види Господ? Не те ли види Господ? Който и да си. И така, нека помним Христовото възкресение, Той е жив. Жив е, живее во вечни векове. Амин. Ще живее и ще бъде винаги с нас до последното издихание, последния миг от живота ни. Една сестра Кина на времето, можето съм ви казал, отидахме в един дом и тя имаше дарба на изцеление и пророческа дарба и казваше: ти, Мария, в тебе виждам това, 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 но виждам това, което не е добро. Много приказваш, не си се оправил къщата, отиваш да оправиш други домове и такива изобличения имаше за всеки човек. Аз се усъмних и казах: Господи, ако духа, който говори от тази страхина, е Божия дух. Нека да кажа нещо, което само аз го знам и само ти. И да не подмени името ми. Когато тя говореше, казваше за всеки името. Иван, Цветан, Драган, той. Но моето име да не Господ. Това го знам аз и Бог. И аз бех до стената, до мене беше брат Цецо и каза му на него това, това, това и накрая каза: а ти, който си до него. Това за мен означава, че... Дожди една. Да. Вие с Цветко, ако не се оплашите от антихристите, ще доживеете до дълбока старост като Халеб Исус Навин. Понеже брат Христо ми е извадил там. Ето е Петър, Исус Навина. Ако не се оплашите, бе, брат. Ма ти не си се оплашат? Има условия, разберете. Не, аз повече тук нема да имам. Защо? Имам си съображение. За това негово изказване. Ама Исус е с нас, бе, не бой се, бе. Имам си съображение. След това негово изказване, той човек се разболе, паметта му изчезна. Аз съм се чудил, той е видял с очите си, двамата сме се молили да нас ракети, която беше напълно парализирана вследствие на инсулт. Не можеше да говори, не можеше да мръгне, ни крак, ни ръка, ни пръст. Ние се молихме, не може с такъв човек ни да комуникираш, ни да говориш. Отидахме, молихме си, отидахме. И сутринта тази жена става и отива на църква, на пачки. Права, здрава и му казвам: помниш ли сестра? Не помня. Помниш ли сестра Драка? Ми не помня. Помниш ли и царението на Янко? Не помня. Всичко му е изтритувал паметта. Страх. Но когато си премина неговата жена и казала там на некои сестри, как си е преминал, както е лежал на леглото си, и изведнъж извикал със силен глас: я, Исус! И издъхнал. Така че това, което сестра Кина каза, уплаши се. И сега брат Христо ви казва: брат Петър, не бой се, бе, ето, нали, Исус, нали, Халеб. Има условие, бе, брат. Ако аз съм се оплашил, не знам да съм се оплашил, ама сега на последък няма такова нещо. Аз питам, че съм немърлив. Ето, толкова време, цяла зима, аз не слагам шал, днеска сложих шал. Защото малко ме драшни. За компенсация. Е, защо? Немърлива работа. От немърливост. Краката ми ледени, аз хода с тия летни обувки. Но днеска сложих дебелите.
Значи Господ ни е дал мъдрост да се пазиме, не да се перчиме. Защото ако се перчиме, това е изкушаване на Бог. Бог ще ме опази, няма да те опази. Ако не се облечеш, няма да те опази. Хората предупреждават планината. В раницата си носете два чифта чорапи, два чифта потници, две панели. Защото като се изпотите да се преоблечете. Не, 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 аз няма да се съобразявам. Като не се съобразяваш, ще настигнеш. Иван Бабулев е на пост пред партията. Аз чух за това, че той е видял Исус. И ние имаме един братовчет, който тогава по това време беше в полицията, доколко си спомням, беше началник на Стопанска полиция, беше катаджия, но беше го препърли там Стопанска полиция. И той беше в нас. И аз бех разказал на баща ми за тия два милиционери. Баща ми го пита, ли верно ли? Реки два милиционери са повярвали. Той скочи от стола и вика, не, това не е вярно. Викам, а що му скачиш от стола, вярно. Ако беше си седел и вика, не, няма такова нещо. И с Христо Власев решихме да отидем до Петрич. До това време да отидеш Петрич искат открит лист. По-лесно е да отидеш до Румъния и Сърбия, отколко до Петрич. И ние решихме да отидем до Югославия на екскурзия, оттам да се върнем и през Петрич да се върнем. И като стигнахме на Петрич, абе откъде сте минали, бе? От Калотино. Вършете се, не бе, пари не бе на стотинка, или не вършете, или не знам. Отидаха, питаха там команда, ми пускай гяги, нека мина. Минахме, ние отиваме там в една църква и питаме хората, бе, тук е два милиционери. Повярвали, може да ни кажете къде е, но дете е толкова големо. А, аз ги знам къде живеят, аз ще ги заведат. Отиваме и не има никой. Отивахме до гарата, поседяхме на гарата, викам да видим кога са влаквахте. Имаше влак в 9 часа вечерта. Отиваме ние, пак се връщаме, да не би да са се пребрали. И когато ние вървиме по тротуара, брат Иван казва на бехте се събрали 10 души. Това във двора им, заедно с мутиките, дошли от нивите. И казва, ето ги двамата, които днеска на обед ви казах, че ги видях във видение. Ето тия двамата идват, за да поговорим за Господ. И като отворихме вратата, той ни прегърна, разцелува ни и казва, аз няма да говоря, защото казва, че измислям тия работи, нека моята съпруга да говори, сестра Райна, и тя казва, ние ходиме на нивите, няколко вярващи семейства са, днес сме на тая нива, утре сме на другата, други ден сме на другия, нали? И така през целия ден сме си заедно. И на обед, като на обед, преди да обядваме, се молехме, Бог да благослови храната и мъжът ми каза, виждам, това мъже е един облечен в псих, отивам другия в зелени. Идват и първи ми каза, брат Иване, идвам да поговорим за Господ. Нито ви знаеме, нито ви познаваме, когато се появихте отдолу по тротоара, той каза, ето ми ония двамата, дето идвам да говорим за Господ. Ако не беше верно, щехме да ви напоминам. Казвай сега, брат Иване, какво си видял? Абе, аз съм видял и други работи, ама ще ви кажа първо, че не всички ги посрещам и ги прегръщам. Защото ние сме на молитва, вика в стаята, и ми се дава видение, че съм в там милицията. И еди кой си, каза му име, тук капитан еди кой си, вика един, вика наш там другар, дава му една Библия и му казва, отиваш дома на Иван Бабулев и казваш, брат Иване, аз повярвам Господ, идвам да ме наставиш на Божия път. И толкова вика, че съм казал видението, тропа се на вратата и това с Библията на вратата. Кажи ме, брат, ами аз повярах и дойдох да ме заставиш в Господния път.
И да има кажи на капитана, че не ти е набирал на вина. Защото аз бех там, с духа си, когато вие си говорим. Казвай се, ами бех на пост, стоя на пред партията, една змия тръгна срещу мен, аз тъмън да застреля, един лъч от името, оп, и пред мен е Исус Христос. Такъв какъвто го рисуват по иконите. Иване, момента вътре се взимат мерки да унищожат християнството в България. Няма да стане, защото ти ще станеш християн. Ти на тия там антихристи ще им кажеш, че не може да се унищожи християнството, защото ти, милиционера Иван Хабуле, ставаш християнин. И свършимо това, вика дежурството, той отива там, нали, даде му по един, една тетрадка, един молив, да записват какво трябва да правят, за да може тия религиозни заблуди да бъдат унищожени. Обаче Иван не може, вика, не мога да ни да пиша, ни да чувам, нищо не чувам. И си рисувам самолет. Минава капитана по редици там, взима ми тетрадката и вика, другари, ние се борим срещу религиозните остатъци и заблуди на българския народ, а другара Иван Бабовец си рисува самолет. Стани, Иване, защо? Защото преди малко видях Исус. Какво? Исус ми каза, че не може да унищожите християнството, защото Иван Бабулев вече става християн. Не може да унищожите Христа. Нека чуят антихрист. Това ще направим, такива планове ще направим, не знам какво ще, нищо не мога да направим. Нищо не мога да направим. И така ние се разделихме, поговорихме си, така запознахме с Иван Бабулев. Един полицай, който Господ му се явил на съм, викал го е министъра на вътрешните работи, разговарал е с него, разпитвал го е. Диков се казваше, ако не си спомням, министър Диков, или нещо такова със дъвнеща. Ама наистина го е да ви, Иване, ама наистина бе, другаро министър, наистина бе, жив е Исус бе, япа ти, а бе жив е бе. Пачо. Така че има свидетели, това не е единствения Иван Бабулев, има свидетели, които са видяли Исус, които са чули от Него думи, които и до днес Той се явява, както се явява си 40 дни на апостолите след Негото възкресение. И сега Него... Ама не може, вика Той сега да дойде от небето и да говори. Не може. Не може, разберете ме сега. Аз ви казвам, вие ходите и седете квасен хлеб по Конгрешанската църква и взимате, обаче не знаете какво правите. Оскърбявате. Това квасният хлеб е символ на фарисейския квас. А те казват, квасният хлеб е символ на това, че като едем това квасен хлеб, ще се закваси цялата земя и ще станем християни. И ще станем християни. Защо стават тия неща? Защото аз съм казал, или некои друг е казал, или Стратинка Галчева е казал. Защото Господ е между нас. И Стратинка Галчева седи от тая страна до мене. Вика, брат Петър, сега, чува глас, свалям го да бъде. Свалям го да бъде. И го казва на Стратинка Галчева. Ма тя не е духовна. Еми, може да не е духовна. Ама Господ избира когато си иска. Проговаря ли Господ? Проговаря. Ама може ангела да е проговорил. Може и ангела да е проговорил. Но Той е посред нас с духа си. И Той е тук сега между нас. Той е посред нас с духа си. Защо? Защото е жив. Защото е възкръснал в прославено тяло. В прославено тяло. Той, това тяло ние не знаем какво представлява, но знаем, че може да мине през стената. При заключени врати, апостолите бяха се заключили, той признака мир вам. Мир вам, те се оплашиха. Тома не повярва. Ако не видя раните на ръцете му, на нозете и на врата, няма да повярва. Томо, ела тук.
ето ръцете ми, ето дай ръката, сложи я в гърба. Господ мой и Бог мой, Томо, бъди вярваш. Блажен си, защо? Защото ми видя възкръсна. Блажен ли е? Блажен е всеки, който е видял Исус, е блажен. Ония двамата, които отиваха към Емаус, не гореха ли сърцата ни, когато разговаряхме с него? Видяха ли го? Видяха го, възкръснал. Видяха го. Обаче Томо, който е повярвал без да ме е видял, още по-блажен. Още по-блажен он, който без да ме види, и сега те сте, ами то е нагласен от таката да вярват хората. Ами да вярват, който иска да вярва, който иска да вярва. Аз вярвам и знам, че Исус е жив. Аз знам, че Исус е жив. И тук има блажение, нали? По-блажение. И тук има по-блажение, които не са го видали, но вярват, че Исус е жив и е възкръснал. И ще го видят, рано или късно. И дай Боже да бъде така, както си отишъл брат Сецо. Я, Исус! Издъхва и Исус го прибира. Светлана, която Бог и цари от Лупус, едно забравяне, за което 24 професори бех се събрали на консулт и бех казали, няма на планетата и царен човек по тая Бог. Ако има знахар или царен некой, ще отиме на края на земята на това и ще донесеме лекарство за Светлана. На Светлана и дядо и беше командир на партизански отряд. Некои от професорите беха бивши партизани. И Светлана беше и царена. И страхотна радост. Нейната баба дойде на село, аз бех с едни бутуши, си спомням там, долетя, дойде, брат Петре, Светлана е, всички изследвания са в норми. Светлана и царена. И Светлана ми казва, както си лежи, вижда, че Исус влиза през прозорец. И казва, Светле, няма да ти цъка. Много те тегли света. Ако бъдеш съвършенно здрава, ти ще отидеш в света и там ще погубиш душата. И там ми го разказва това на мене, след като тя беше ученичка 9-ти клас, когато Босни и цари, доживя до 29 години. И след това се разболял от бъбречна недостатъчност. И тогава, може би, някой като занимавам се сред такава политика, но аз казвам това, което се каза, когато се молихме в Конгрешанската църква, една сестра дойде при мен и каза, брат Петре, в момента Святия Дух ми казва, ако майките и бабата не се откажат от партията, Светлана няма да бъде цар. Втория път няма да бъде цар. Брат Янко стана и каза, брат Петре, абе, виждам, че съм дома на Светлана и там един червен байрак. И ми се казва, ако това червен байрак не напусне къщата, няма да бъде цар. Аз отивам и им казвам, много ми е трудно, но трябва да ви кажа, това е положението. Има опасност вашата дъщеря. А те бяха, след нейното и царене беха ходили при някаква гледачка и занесли едно яйце и това яйце отишло. В гробищата го занесли, не знам какво са баяли и болестта се връща. И те помислиха и майката каза, не може да се откажа. Нашата младост, нашия живот е минал с тази партия. Не може. Съжалявам, тръгвам си, на нея издава много лошо. И тя каза, майко, настигни си чупешо, така ми е. Настигни си чупешо, могли се отказвате от тази партия. Ще умра, умирам. Но не ме настигна и Светлана си замина. След
Известно време сънувам Светлана в бели дрехи, снежно бели дрехи, над един балкон стои отгоре и казва: Чичо Пешо, кажи на майка ми и на баща ми да не се дърмат глупости и баба ми, защото ще пострадат. Наташа е предупредена. Отивам аз да им кажа: какво правите бе? Ама не, казвам им по телефона. Така и така и така. Наташа е предупредена, внимавайте, не се дърмайте с глупости, ходете на църква. Добре, добре. И се обадили на сестра ми, тя не беше разбрала, мисли, че майката на сестра ми е починала. Отивам аз търча там, те се скубат за косите, двете се хванали. Какво бе, какво бе, какво бе? И Наташа. Какво Наташа бе? Катастрофа. И сега ние се молим да няма катастрофи, ама ето вижте какво става. Катастрофа, някакъв джип, не знам, срещу тех в техното платно, челен удар и тя на место. И то временно. И то временно. Какво става? Какво става? Какво направихте, бе? Нали ми казах нещо, с какво се занимава? Ами вика, дойде тук една сестра. Внимайте, мили сестри. Внимайте я сестри какво носят. И ни казаха: взимате едно яйце и го занасяте в гробище. И го заравяте в гроба. И там да седи 24 часа или най 48 часа. Бедърно. И ми носите това яйце на мен тук. И дойде тая жена, дадохме яйцето, тя го търколи на един картон, взема един химикал и почна така да драща нещо, дръстя, дръстя, дръстя. Светлана е умряла от магия. И те това им удовлетворява, нали? Ето те не са напуснали партията и не заради това, но заради това, че е направено магия. И сега какво да направим? Мала. Давате ми това яйце и аз ще направя така, че Наташа, че Светлана ще се прероди в дете на Наташа. Наташа ще я роди Светлана отново. И викаме, вие направите ли? Направим. Ама вие християни ли сте? Ма християни сте. Ама какво вярвате? И майката, ама брат Петър, ти не вярваш ли прераждане? Ама какво прераждане бе? Колко пъти ви говоря за това прераждане? Ама като глухи са хората. Ама той им харесва прераждане. Харесва. Ама как ще вярвате прераждане? И какво е правила тая магиосница? Сестра, ето кои сестри има по църквите. И отиде си и Наташа. Ама тя е била времена? Не е била времена. Не. Тая магиосница казва, че ще направи магия, за да забремене тя, а забременяването ще стане духа на Светлана, ще влезе в Наташа. Затова, когато Господ каже нещо, послушайте. Послушайте и ще ви да бъде добре. Ако каже извърли това, извърли го. Ако каже направи това, направи го. Защото Господ няма да се церемони с хората. Той не се церемони. Като каже нещо, иска да се направи това и това. И затова ви питам сега. Ако не е мамо, беше се потопил 4 пъти в реката Йордан, щеше ли да го остави проказа? И нямаше да го остави. Господ казва чрез пророк 7 пъти да се потопи в мръсната вода на Йордан. Е, има там Фарфара и коя беше Бистри реки в Сирия, там имат на вода, ще се потопява. Господарю, ако беше ти казал да направиш нещо много голямо, ти щеше ли го направиш? Потопи се на реката, бе. Потопи се 1, 2, 3, 5, 6, 7 пъти и проказата изчезна. И проказата изчезна. Работата е в това, че когато Господ каже нещо, хората не вярват, а той ще ви каже на мен. Ма не ти казва той, бе.
Тинка Галчева ще ми каже на мене, че аз ще слезна от тавона. Слезна ли ми? Слезна. Петър Веле ще ми каже, че аз ще слезна от тавона на трета. Еми, слезна ли? Слезна. Не е Петър Веле, не е Тинка Галчева. Господ казва, че това ще стане. Ще го слезна от тавона. Затова, че изопачава писанието. Защо е така? Защото Господ е жив. Защото е между нас. Защото е жив и е между нас. И нека имаме това съзнание, че Той е с нас, че Той е при нас, че Той е до леглото ни и да го каниме. Ако некой ме покани, ще влезна, ще вечерам с него и Той с мен. И затова вечерно време трябва да го каним, да дойде, да поведе на трапезата ни Господи. Да го каниме, Господи, заповядай, пренощувай в моя дом. Обаче ние не можем нашия ум да побере тия неща. Как става? Ами с Христовия дух. 2 милиарда християни вечерно време канат Исус да бъде в техния дом, да спи в тех. И Той е навсякъде, цялото земно кълбо. Той е навсякъде. И какво правим ние? Грешиме, като си въобразяваме, че Исус е само с нас, само е тук, или само на Бачо Киро, или само в Александър Невски. Само, нема само. За Него нема само. Запомнете думата само. Тая дума е от дявола. Исус е само. Не е само. Защо? Защо Той го казва. Дойдоха и му казаха, еди там изгонал бесове, в който и ние му забрали. Защо му забрали? Защото не е от нашите. Той не следва нас. Не му забранявайте. Защото имам и други овци, които не са от кошарата на Александър Невски и не са от кошарата на Бачо Киро. Други овци. Имам други овци, които ще ги приведа и ще ги спаса. Затова казва апостола да стигнем до пълнотата. До пълнотата. Коя е пълнотата? Единството на християните. Оние, които читат, че само 50-ните или от Божия църква сте християни, не сте стигнали до пълнотата. Оние, които читат, че само православните си, не сте стигнали. Не сте. Или само като не сте стигнали до пълнотата. Свети Иоанн Кръщатски казва, тесногърди фанатици Бог не може да ги употребява. Тесногърди фанатици само сме ние. Бог употребява разширеното сърце, което може да обича и християни, и мюсюлмани, и татари, и не знам какви, и казват при него един татарин парализиран и той вика на жена му, ти вярваш ли в Бога? Вярвам. Да чуя тия проповедници да кажа, че Аллах не е Бог. Ти се моли по-твоему на твоя Бог, а аз ще се моля по-моему на моя Бог. Айде да се молиме. Двамата се молят и татарина скача от каруцата и от дърва. Защо? Защото Христос беше там. Можеше ли той татарин да скочи от каруцата, ако Христос го не беше? Ако не имаше Божия дух там. Или беше им казал, абе аз съм ахите мюсулмани от тук, нема да се моля за вас. Тук обаче идва една друга измама и заблуда, която се сее сега от New Age, да обединим християни, мюсулмани, буддисти и бектам, юдеи, и атеисти. И всички да бъдем заедно. И всички да бъдем заедно. Може ли? Не може. Това е целта на духа на Антихрист. Исус да бъде приравнен като Мохамед, като Буда. Нали? И всички, над тия всички, цялата религиозна общност от света да застане над тях новият Месия или Антихрист. Ще дойде това време. Ще дойде. Но църквата няма да бъде унищожена. Да помнете го, това не се плаща. О, сега ще унищожа. Няма да е унищожена.
момента се водят войни против църквите и сигурно чувате там по интернет или по телевизия и радио, в Кайро много са взривили църкви на коптите, убити са 10 души в Нигерия, в Сомалия, в Китай, в Северна Корея, не имаме информация, но там идва информация, че християните са по-головно се преследват. В Индия също. Защо е така? Защото родения, казва апостол Павел, по път гонеше родения по дух. Кой беше този роден по път? Кай. Роденият по дух, кой беше? Абе. И всички, които са гонени, малтретирани, гонени, убивани, преследвани заради вярата, са синове и дъщери на Авел. Исус е син по плът на Авел. На Авел. А ония, които са гонители, те са синове на Каин. Те са синове на Каин. И те гонят родените по дух. Обаче има такива случаи, когато некои Каи става Авел. Сещате ли се кой е това? Един Каин стана Авел. Разбойника на кръста. Апостол Павел! Гонител ли беше? Да. Гонител. Какво му каза Анани Исус? Иди се помоли за него, за видиш, аз ще му покажа колко много има да пострада той заради мен. Сега от гонител апостол Павел стана гонен. Гонен, преследван, бит, тормозен. И затова не роптайте, когато ви гонят. Не роптайте, ако ви бият дори. Вие сте синове и дъщери на Авел. Затова ви гонят. Затова ви преследват, защото сте синове на Авел. Ако сте синове на Каин, ще ви ръкопляскат. Но Мишо ми е задавал един въпрос на сестра ми. Някаква книга е чела Китай. Аз ви го казах това, мисля, че. Едни бандити заграждат един град с едно оръдие и стрелят в града и казват тук да ми се донеса ядене, пиене, жени и така нататък, иначе града го разрушава. И един мисионер отива, не помня, католически мисионер беше май, отива да разговаря с шефа на банда. И когато отива при него, те го пускат там да разговаря, че е свещеник, свещеника вади ножа и забива сърцето на бандита и тая банда напуска града и освобождава града. И Мишо ме пита, е, кой е това? Какъв е този свещеник? Той какъв е? На Каин или на Авел? Не направи ли доброто свещеник, че освободи целия град? А сега вие ми отговорите, затрудни ме, Мишо. Ти няма ли да го направиш? Викам, няма да го направиш. Защо? Защото има други начини. Бог има други начини. Бог може да ги изчисти тия, да ги махне. Може. С убеждение. Всичко може да се случи. То може и с убеждение. Но такива филми всеки ден има, където убийците спасяват добрите. Да. А това е лъжа. Това е най-хитро. Учат младежите. Не се притеснявайте да убивате. Вие като убийца ще освобождавате добрите, а ще унищожавате лошите. Но що му убивате, вие сте от лошите. Аз, този Честослав Ленц, един писател полски, казва... Станислав Лем. Ага? Станислав Лем. Лем. Да. Лем, с на. Станислав Лем. Когато решили да унищожат най-лошите хора. Най-лошите се хванали за съдбите и казали, ще унищожиме лошите. А те са най-лоши. Тия, дето убиват, са най-лоши. Как ще убиваш? И оттам идват проблемите на България. На територията на България е проявата много кръвна. Много. На комунисти, на социалисти, на такива демократи, на републиканци, на монархисти, на всякакви.
И тази кръв вика за отмъщение пред Бог. Вика за отмъщение пред Бог. И не взимайте страна. Аз знам, че мнозина от вас са синове и дъщери на бивши комунисти. И те чинят, че те са прави. Те са прави комунисти. Нали? А колко народ са избили? Белене, Ловеч, тия там Голак. Голак ли беше в Русия? Голак, да. Ни тази страна, ни оная страна. Намерих си от ония дни една такава малка книжка Никола Йонков Царов, стиховете на Никола Йонков Царов. И там няколко думи пише за живота. Неговата майка е завършила библейско училище, американски колеж, библейски американски колеж от Сама. И тя е била мисионерка, майка му на Никола Вътцар. И е била учителка по вероучение и учителка в Банско, в гимназия. Била учителка, а тая гимназия била християнска. Тя е била като частно християнско училище, така на времето, нето и по-богат. И тя е била учителка по вероучение и е учила децата. И нейният син Никола, какво стана с него? Отива с подводничарите, които правят диверсия в България. Да взривяват, как се казва, това институциите на България. Да. Ами не може. Не може. И какво стана? Разстреляха. А той е бил вярващ. Ако му прочетете двете последни стихотворения, нали, на жена ми казва, ще дойда през нощта, когато ти спиш, ще седна, ще те... С мои думи го разказвам, нали? Ще те погледам, ще ти се порадвам, ще те целувам и пак ще си отивам. Само няколко часа преди разстрела пише прощално ли какво беше там. Разстрел. Това е просто и логично, а след разстрела... Каквото... Но друг ще ме смени. И в борбата ще бъдем заедно, народе мой, че се обичате. Защо ще бъде борбата? Нали ще го разстрелят? Или ще дойде да види жена си, която спи? Той е вярвал за други. Само че дано да не е вярвал като Хо Ши Мин, който казва, че записал е там в неговото, как се казва? Досие. Нали оставят... Завещание. Завещание. И когато Хо Ши Мин умира, отварят му завещанието и неговите другари четат. Другари, когато четете моето завещание, аз ще бъда при другарите Маркс, Енгелс, Там. Ама той ще си там, човек, ама става въпрос дали знае къде са те. Да. Ето вярвал е за гробния живот. Затова вяра и вяра. Вяра и вяра. Господ да ни пази. Но ние, християните, трябва да се молим за всички човеки. Аз съм ви казал, че чувам глас от небето и искам да спасявам комунисти. И вярвам, че това е... Бивши. Е, бивши, да. За сигурност. Не настоящи. Бивши, които се отказват. Които се казват. И какво стана? Отидахме в един дом. Там един летец болен от Паркинсон, царя така тепер. И казвам, член ли си на партия? Може ли да бъда летец и да не съм член на партия? Кой ще ми пусне да скачвам на самолет? Имаш и партия, милик. Кой ще откажа? Не знам къде е. Обаче неговата дъщеря извади паметно. Скачи дед на го и извади два билета. Нищо, е такива е толкова големи. Отварям аз един БКП. Отварям другия БСП. 20 лева плаща на БКП и 20 на БСП. Нали има едно БКП там в Перник ли, къде има такова БКП?
Вика, можеш ли да се откажеш от тях? Да ги фърлиш тия книги? Ами и дъщеря му отнекъде отиде и донесе най-толкова голема ножица. Нема ги вика, ами страх. Абра ги той. Абе, какво правиш, бе? Абе, сатай, за какво ти е това, бе? За какво ти е това, бе? Бум, там в комната за мисля. Мина една седмица. Един мъж седи на първия ред на Булина Ливада. Мисля, че Марин се казваше. И той стана. Стана като по време на проповед стана и вика. Абе, човек, ти мен не ме не познаваш. Ма кой беше? Ей, Марин е ти си. Абе, аз съм, бе. Ма нема партия сон, бе. Всичко изчезна. Може ли? Може. Иска ли го? Иска ли го? И може и иска. Мисълта ми каква е? Освободете се от омразата. Да. Освободете се от омразата, мили брати и сестри. Ето аз ви разказвам за Вапцаров. Ами, майка му е мисионерка, учителка по вероучение. Рода му е християнски. Резултата какъв е? Защо е така? Ние познаваме сестра и познава пичето, нали? От дете те познава. Ти я познаваш пичето, нали? Еми сина и сега е станал будист. Отиде да учи в Америка и от Америка се върна будист. Какво е това се? Защо е така? Тая майка не го е научила. И аз ще се обада по телефона и ще кажа, прочети историята на Вапцаров. И ти си като майка. Не си опазила собственото си дете. Ама какво да правя? Ми какво да правите? Ние, нема годинчо да ви кажа. Отидем от ех, а четири деца е. Кръстени ли са? Не са. Е защо бе? Дядо им пастир, баща им дякон, чичо им пастир, брат им пастир. Е защо не ги кръщат? Еми защото те трябва да навършат, да станат пълнолетни и сами да решат. А, и трябва да бъдат спасени. И кога ще бъдат спасени? Ти знаеш ли дали си спасен? Аз знам ли дали съм, ще бъдат спасен, ако стоя до край. Защо не ги кръщавате? Ето резултат. Лъжа! Ето, обадили се там. Той Петър Велев проповядва неща отклонени от Библията. Той проповядва деца да се кръщават. Да се кръщават, разбира се. Затова ли Господ ще ме накаже, че проповядвам децата да ги кръщавате? Ами кръщавайте ги. Кръщавайте тия деца, бе. Това е благословение, това е молитва. Отричам го от Сатана, отрекам го от Сатана, съединявам го с Христа. Съедини го с Христа. И какво страшно има в това? Какво грешно има? Обяснете ми, пастири, какво грешно има да си кръщавате децата, а те не ги кръщават. Ето Стайко, Бог да го прости за мир и той, баща му, той стана на 30 години, баща му пастир във Варна не го кръщава. Защо? Защо? Защото и тук така ги води. Защото партията е наредила. Втори член от Конституцията, комунистическата конституция гласи, възпитанието на младежите принадлежи на партията. И не може пастири и свещеници да възпитават младежи и деца. И така, Христос е жив. Господ да ни помогне да опазим вярата до край. Амин. Да опазим вярата до край, за да можем да кажем като неверния Тома. Господ мой и Бог мой. Казвай, брат Христо, ти имаш да ни прочетеш нещо. Добре. Ти каза, че преди изборите или по време на изборите си чул, червените и сините комунисти отиват да гласуват. Така ли си чул да ги бъдеш объркан? Да, да, така. Ама това преди изборите ли го чуваш? Не, това беше за изборите в Сърбия. Сънувах съм, че съм катерен една планина и гледам една, така един плакат на една жена и отдолу пише Брена Лепа. Брена Лепа. И разбирам, че е Сърбия. И народът тръгна, нали, сини и червени хора, облечени в сино и червено,
и се чува глас от небето. Сините и червените комунисти отиват да гласуват. Коя година става? А, това е за Сърбия. Скоро имаше, нали той сега пред... А тая година пре... Президент избраха президент сега. Да, президент ли? Александър Вучич. Александър, е, Панчо, ако те интересува. Аз разбрах, че се отнася за нас. Не, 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 не. Извинявам. Не може да кажем за целия наш народ, че са комунисти или тия. За сърбите си избират там техния президент, Бог да ги помила. И тех. И там има наши брати и сестри, има християни. Но помнете, това помнете, скъпи брати и сестри, ако ви гонят, ако ви хулят, ако ви притесняват, това значи, че вие сте с Божия дух, за това ви гонят. За това ви гонят. Света, ако ви гонят, да. А те не знаят какво правят. Вие сте синове и дъщери на Авраам. Ако вие гоните, ако вие притеснявате, ако вие хулите, ако вие клеветите или кълнете, синове на Каин сте. Синовете на Авраам ще бъдат в новия Йерусалим. Другия път ще говорим за новия Йерусалим. Синовете на Каин, ако не се обърнат, ги чака огненото езеро. Дали са комунисти, дали са фашисти, дали са демократи, дали са републиканци, дали са монархисти, преследвате ли християните, чакаме огненото езеро. Това е. Нека да си знаят хората, които го правят. И така ние сега ще се молиме. Не носа този списък. Господ го знае този списък, аз казах в събота сега го повтарям, това е една сестра се обадил. Види. И имаш един голям списък от 150-60 души и аз накрая записах и нея. Интересно е името, че лесно те помни. Казва се Паришка, като Паришка. Паришка, така се я кръстили родителите, какво да правим? Казва, брат Петре, моля ти се, помолете се за мен на Болина Ливада. Болна съм от рак на дебелото черво. Престои ми операция. Моля ми се, помолете се. Написаха от края и се помолихме. И тя се обажда след няколко дни и каза, брат Петре, искам да прославя Бога и от мое име там да кажете пред църквата, пред християните, за голямата милост, която Господ показа към мен. Започнах да слушам вашите предавания, заедно с вас се отрича мирния договор, но реших да го проведа този мирен договор. Аз си мислех, че не съм кой знае каква грешница. Грешница съм, но не чак толкова голяма. Обаче, като четах мирния договор, оле, на много места се намери. И тук, и тук, и тук, и тук. Господи, много съм грешна. Много съм грешна. И тогава, след като видях, че съм много грешна, тогава ви се обадих да се молите за мене грешна. И след няколко дни отидах на контролен преглед в Видин, казват, няма ги раковите образования. Усъмних се, отидах в Монтана. Прегледаха ме. Абе, какъв рак бе, не имате ракови образования. Оттам се дигнах и отидох във Враца. Абе, нямате рак бе, жено. Нема, рака го няма. Какво е станало? И знаете ли какво ми припомнята? Повярвах на това, което пише в мирния договор. Оня, който от сърце изповяда греховете и ги остави, ще бъде изцерен от всяка болест и рак. И рака, и го повярвах. И се обаждам, за да го кажа, нали, че Господ се е смирил над мене и сега съм жива и здрав. Другото свидетелство е на една сестра от Лондон. Тя идва на нашите събрания там на Болина Ливада. Хавина, молихме се за нея, имаше болки в кръста, дойде втори път и казва, брат Петър, 3-4 дена болките бяха изчезнени, сега пак се появи.
Може и пак да се помолихме, се вика. Тогава болките не изчезнаха. Обаче, като се прибрах в Лондон, моя работодател ме заведе при един лекар, нали? И той ми казва, проблемът е от това, че по цял ден седиш пред компютъра. Трябва да правиш едни упражнения. И ми показа какви упражнения да правя от време на време. И ги няма болка. Край. Ама не ли това и пак пръст Божий ми. Пръст Божий, ние се молим за теб и той те води какво да направиш. Какво да направиш, за да ти е добре. И така Бог да ги благослови. И Кавина, и Парижка. Нали, аз малко се усмихнах на това име Парижка, ама какво да си, така хората са ги... родителите са ги кръстили, не бива, да ги се представя. Ами Кристалина. Това? Ами Кристалина. Кристалина? Ами да. Е, какво значи Кристалина? Кристалина. Ами, как като кристал? Нашия комисар, комисар. Ами да, като кристал. Не, тя е била Сталина и после... А, Калина са я прекръстили. Не, Сталина е била и са прекръстили на Кристал. Това легенди се разправят всеки. Легенди. Сталинка била. Сталинка. Сталинка била. Ааа, била е Сталинка. Ай, аз па това не го знам. Ама има такива Сталинки, аз познавам на Сталинка. Като ученици имахме един даже... Имаше един такъв случай в... 24-та година учеща е в квартал Левски, двама братя учеха там. Единият се казваше Хико, а другият се казваше Стако. Единият Хико, а другият Стако. Ние така им викахме. Обаче на документите им пише Хитлер, а брат му Сталин. Когато са дошли германчета, му се е родило дете и той е целу кръстили, нали? Хитлер. Идат руснаците и друго дете, а не, не, той пак става. И Хитлер и Стали са братя, е това е. Вечел, квартал Левски, Хико и Стако. Хико и Стако и Мика. Ама това е. Сега казвам ви това, защото ми се дава, нали ние се молим там за едно момче Кирчо, Свети го познава, той е казал да се молим за него. И аз се моля и виждам един младеж, че слага в един плик такъв прав, слага нещо в плика така. И съм в неговия дом там. И чувам глас вътре в това. Изхвърли от дома си портрета на тоя диктатор Сталин, ако искаш да оздравееш. Кажи му на Кирк, да изпълни от дома си портрета на другая стара. Сега, влизаме в един дом, този зет им е пастир. Неговата тъща е болна, тежко болна. Живеят в Дървеница. Аз бех говорил нещо с някой, ама тогава не имахме такива GSM и телефони. Имах някаква среща и каза, може ли да се обадя по телефона, че хората ще ме чакат, защото виждам, че ще закъснея. И тя се затича, дали дъщеря и да вземе телефона, обаче баща я пана, тя да я века, върли се, нека ти отиде човека там в спалната, да се обадя по телефона. Влизам в спалната, както е спалната, голямо полегло, и отсреща на стената е толкова голем портрет от другая разпада. И той ми казва, аз съм сталинист. Вие сте християни, молете се за моята дъщеря, а за моята жена, Господ от вашия Бог да изцели. Обаче аз ще си умра сталинист. И аз им казвам, няма да стане, няма да стане и царят. Нема портрета на света Богородица на Исус Христос, ама портрета на другая Сталина на среща. Той се легне и си гледа другая Сталина. А сега аз чувам, изсвърлете портретите на този диктатор Сталин от домовете. Ако искате да сте здрави. И сега
ще ви кажа нещо за моята първа братовчетка, Ана, на нашата Леля Евдокия, нашата майка и нейната майка са сестри. Имаха къща на Редута и ми се обадиха, ела да се помолим, защото съм болна от рак. Отиваме, ние не помня с кой векме, не беше един от друг, някой беше. Отиваме ние и се молим. Образование на бедрото, което се е разраснало с разсейки по тялото. И се молим ние, Господи, смири се, прости греховете на моите братовчетки, Ана, Кан, Кака, Ана. Смири се за нея и ми се казва. Мъдето има портрети на Ленин. Ако не ги свалил там, няма да бъде изкарен. И аз си казвам, како, вярно ли, вярно ли, моя дед вика, е доцент в ВМИ и Ленин. Като станаха промените, взема портретите на Ленин, тя ги избавя на Ленин. Той ги е събрал. Той ги е събрал. От коридорите, там ги е откъде. Доцент. Абе, извърли ги, бе, сестро. И тя, како и викам. Пешко, та нема едни портрети, ще попречат на Господа ми се. Абе, нема едни портрети, ще бъдат. Не, не пречат. Вика, аз хода в ново поколение. И там, вика, сестрите и братята, поеха верижен пост, ще дойдат тук да се молят, ще ме помажат и Господ ще ми цели. И сега, понеже чета този отбор, Йонки Чово, Кетрин Кулман, те казват, че ги обвиняват тия, които не оздравяват. Вие нас не ни обичате, вие не се молите усърдно за нас. Ние не получихме и царени. Ама чакаме и за... Пастир Чо каза, моло се за две жени. Служил съм си ръцете, моло се едната оздравява, другата не оздравява. Ели аз ти занимавам. Не, не, ти за нея се моли повече. Не, не повече го обичаш. Не повече го обичаш. И сега, аз не се ли молих усърдно за моята първа братовчетка? Не я ли обичам, че ми е първа братовчетка на Леля ми Евдокия дъщеря? Молих се усърдно, обаче си премина. Докато тия другара Ленин. Казвам го това, защото много хора слушат, от тук е минава и отива и с другото го ходя. Е, да не ме за един портрет стане. И сега, на този пастир църквата не е върви, разпада се. И аз им казвам, очистете си къщата. Очистете ме, махнете го, това е диктатор. Било, що било, сега ние не можем да оправим историята. Не може да я промениме. Но ние може да се променим отношението ни към тях. Кажи, брат. Точно е, това е проблема. Не е портретите, а нашата привързаност към... Че не можем да се откъснем. Да, да. Това е зависимост. Това е зависимост. Дух. Това е дух. Ама дух е, разбира се. Това е духа на Антихрист. И ние за такива хора се молим и не се получава и царе. Не се получава, не се получава. Защото има нещо, което ги държи. Върза там. Добре, ще се молим сега. Как е петия? Добре ли е? Налягаме. Утре сме на контролен преглед, това не е много динамично, надявам се, че е добре. Ами продължаваме. Да се молиме за нея, тя, сърцето и за Господ Его. Това е най-важно. Теорината с Дуда, какво става? Елия, добре? Мощна, мощна си е голям мощна. Голям мощна. Цвети, какво става там? За ръцете ми, братете. Още е молитва. За ръцете нещо като артрица съм няма, че болят на ръцете. Знам го, да. Да, да. Ами ти има нещо така. Въпреки това има нещо сутрин, като знам. Но ние се молим, няма значение. Добре. За Катя, която на мене там сестра, дъщерята е болна от рак на мозъка. На мозъка? Да. Катя се казва. Аз когато чете там по Линия долу, тя до сега не е вярвала така, да има наследствие. Има наследствие ли? Да, но е бил свещеници и една философа на много жесток начин. И това нещо да ви явно,
Мозъка се стигли да се молят. За Божа всичко е възможно. Мозък, рак мозък. Аз съм изнесъл пред Бога ви говоря. И страх Катя, не Катя, а Пенка. Търсили са ме цел ден. Да ме намерят и не мога да го отида, защото аз ходих по църкви. И аз отивам от Пламе, от Люри, и викам, брат Пламе, най-да затидеме тук, като да ви съвет, имаше едно момиче, парализирано. Той викам, е малко късничко, ама добре, отивам. 8 часа ни беше, 8 и половина, отразява. Не, ако не беше малко. И отиваме там, звъниме от пара вратата тази страна. Майката на Петровецка и каза, брат Петра, бе цял ден те страсива, ви къде ходиш, бе, ми познаде по моя сина. И го да има голяма нужда, много е голяма нужда. Утре на страна Пенка ще отпада черепа, тумор от главата, вземали са отцветител, 8 долара струвало отцветителът, и бият отчетител, за да може да видят какво да се не зарежда. Мъжа и там. Викам, Господ може да го махне без отчетител, да изгориш това. То може да се зарежда от този. Абе, какво говориш, бе? Аз съм военен. Ако утре тумора го нема в главата на жена ми, аз ще капитулирам и ще стана християнин. Ще капитулирам. Молихме се за нея и тя вижда, тя самата си вижда изкусени от главата и излиза една змия. Дебела, така колкото ръка. Тръгва такава въздуха и оттам се спуска една ръка, такава ръка. Много често ги царувам тия с бели ръка, но тягаме за нея. И той хваща змията за главата, тя се метва, така я увисва като умрява. И викам Страфенка, честито и царение, тя се усмихна, зарадва се. Обаче, както си говорих по едно време, тя така се намъщи. Не му вярвай! Викам, вярваме, идваме и не си и царя. Викам, не му вярва, лъжете. На другия ден отиват за операция, слагат и отцветителя, слагат и на скенера, няма никакъв тумор. Обажда се във военна болница. Абе, тук имаме една пациентка, обаче с кем наради е разбален, може да я види. Качихаме вика на една линейка, закарахаме на седмия етаж, по-наче казава. Военна болница, служиха и там с кем наради е разбален. Нема го! Обаче, за съжаление, мъжа и не повярва. Той вместо да повярва се пропи. Прописа и така че ти. А тя обикаляше България. Цяла България обикаляше от град на град. И си видя, ето ми документите, ето ми снимките, ето ги туморите на главата, ето как ти чеда. Така и за тази Катя Господ може, но трябва да повярва. Трябва да повярва. Добре, да се молим за Катя. За... Леля ми, руска се казва. Да, руска. Руска. Силни болки в кръста. Не се разбира дали е дископатия или от бъбреците, но... Да, може да е бъбреците. Добре. За Деси и Наско. Какво се нася с Деси? Михаил си е щупил ръката. Кой? Наско? Не, детенцето. Михаил. Да, и 2 часа и половина операция за възстановяване. И тя за нея се отваря една възможност за почасова работа. Да се помолим Бог да отваря. Да, добре. Ти се молим и за нея. Да се помолим и за Дейвид. Дейвид беше на зелено училище и нещо ритнал и се щупил 3 пръста на кръчето. Дейвид на ръка. Да, да, си. Да се помолим и за него. И кой това зелено училище? Еми, по-добри в Сандански, по време на вакансията. Това е вакансията, отиват на планина и на зелено някакво. Обикна в природата, да. Обикна. Добре, Дейвид. Да, Славчо, да се молим. Да, е как. За майка да се молим за диабета, защото... Абе, диабета, и аз съм го повишил малко. 22 заповече. Ама как няма да го повиша, като само по зона си... Ама ето, моя яда се същата.
шоколада ви бомбони. И шоколада ви пък те ми от Бирмингал и Бибела. Те много сладки. Ама е толкова път, че не мога да ми задеш от това. Така трябва да седнеш за по-дълго време. Те да седнеш за по-дълго време. Ядете с ученица, с ученица. Но Васил, как е Васил? Тук гърдите. Добре ли са гърдите? Добре, добре. Абе, аз му казвам да кажа истината. Души го. Души го. Каква е истина? Ти го души. А? Въздух ми не стига. Въздух ми не мога да спа. Ама това е моята от сърцето. Моята от сърцето това. Тега и мерки, но иди на кардиолог вече. Той ще прегледа се. И той какво вика? Еми имало някакви отляво, отясно някакви си и се обръщат внимание. Трябва да дишаш такива упражнения. Малко гимнастика да играш. Нищо, че не въздух. А има и духове, които душат. И... Понеже викате истината, да кажа, аз ще истината, ама да не ми се разсърдите. Обикновено ритуалните духове задушават хора. Ритуално. Ритуален дух може да има, не бързайте да обвинявате. Аз съм ви казал за едно момченце в село Коматево, на 7-8 години, момиченце, което не може да диша и не може да се развива. И аз казах на родителите, молихме се за него и ми се казах, че това не се обознава от сексуален демон, 7 годишно. И те като скачиха, не, глупости! Ние сме от 4 поколения евангелисти, нито бащите, нито майките са изневерявали, нито ние се изневеряваме, това не е верно. Добре. Детето го немаше, с куличе бяхте там и си говорим. Говорим си и по едно време то пристигва от нея. Къде дойде детето, плъгна там на едно легло така, зависи с една завивка, обява се. И аз си питам, мога ли да поговоря с дете? Да. Викам, момиченце, искаш ти да се молим за тебе, да престане да те души това дяло, да те освободи и ти да бъдеш една добра, отлична ученичка. Искаш ли да се молим за тебе? Не, не искам. А какво искаш? И се кикоти там под. Искам да станем гаджета с теб. И те гледат като гърнати родители. А викам, чувате ли кой говори сега? Кой говоря това? Не, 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 ние не го признаваме, не ги признаваме те от кровените. Те са баптисти или такива конгрешани, не признават никакви от кровените. Обаче, качвам цялата в колата, излизам вънка. Прав Димитър занесе някакви книги там за църквата и чакаме тук и тръгваме. И на прозореца, чук-чук-чук-чук, а от тази нарва беше, чук-чук, сварям аз. Кажете, какво има? Не познат човек. Брате, аз съм тоя престъпник. Аз съм дядо на това дете. Аз съм евангелски християн. Но бех страшен разврат. Аз. И към, що ме такава работа, ще моля Господ да освободи детето. Независимо, че родителят не вярва. Минаха години, аз описам. Брат Димитър, ами какво стана с това момичета? Добре, прави се, добра ученичка. Обаче трябва да кажа отричането от гърховата на дядо. Така че не трябва да съдим хората, защото може причината да е в прадядо ми. Дилай, де стига до тебе и те гони някакъв дух или убито някакво убийство там. Нали, ние аз съм и казвам, ето сестра ми е тук, наш прав прадядо Николчо е отрепал един. Турчин, който искал да ги насили, един пише, че би му е била дъщеря, други пише, че е на някакво момиче от село. Влачал го е да го изнасили в манастира. И той е чукнал, брат, и му трябва. Ама нас ни гони, кръвни. Тя се завърте на долни вълнок, между горни, аз се завъртех там, аз катастрофирах на гости. Тя два пъти се въртела.
А Аската стропена на горсоветата, точно там. И питам Войчо, имаме ли нещо, где има да даме това с горни погроб? О, имаме. Дедо Николчо, вика. Какво направил дедо Николчо? Ми той бил, вика, свещеник там. И някакъв носил да изнасилва някое дете вътре в манастира. Имало манастирче, някакъв парак и църква. И той го ударил и го трепал човек. Изнасилвач. Бил там е побегнал и се скрил долу камарата. Умират му три деца. След това той взима сирачето от селото, осиновява ги и тогава му се раждат още три. И едно от тия три деца е нашата прабаба. Нашата прабаба. Разбирате ли? А то е наше четвърто поколение. А кръвта ме гони мен и не е гони. Разбирате ли какво става? Какво трябва да направим? Обичам го той, дядо Николчо, бил е свещеник, но се отричам от... Греховете. Отричам се, не го одобрявам. Не го одобрявам. За съжаление, един от моите братовчери там, вика, ха, той си го е търсил то. Къде е помъкнал да изнасилва детето? Добре го оправил, дядо Николчо. Абе, викам, не дай да говориш така, бе. Разборя се, отдръхте се за мим. Млад, прав, млад, отиде. Не се радвам, но трябва да кажем, отричаме се. Ако сме ги дробили с тези, сме ги вършили, отричаме се, съжаляваме, отричаме се. Господи, освободи ни се. И тия бесове ще побегнат. Добре, се молим за Васил. За Антонет, какво казати, че не може да вземе решение ли какво бе? Да. Значи той трябва да се дойде в България сега след един месец. Трябва да се дойде вече, понеже тези години, докато е там бил в Германия, му се полага да си дойде тук 9 месеца да взима по 1400 лева, като без да работи. Като без да работи. Как се казва това? Обещетени. Обещетени. Да работи. Като пламен ги прави тия дума. И да, и той сега не знае как да постъпи, дали да продължи. Ама как ще постъпи бе 1400 лева да дойде да си живее тук и да си оправи живота бе? Да. Да си оправи заема. А? Заема с част от интересуването. Той не, освободи. Той никога е могъл да вземе решение. Сега просто да се помоли Господ да му даде мъдрост. Той да се моли. Той се моли, за това се моли. Той казал, ние се моли, който му да не може. Добре, кой е страх, да не загуби работата си, така ли? Нема какво да го съветваме, какво да прави. Той... Да, да, да. Че после не може... Има ли още да изплаща, не мети ли се от колко? Има ли още да изплаща парите? Е, има бе, много. Той ми каза на мене, че като си дойде с тези пари, може да се изплати бар заем. Така той ми каза. Не, който сметки, сега не се мога да си оправи заема да бъде свободен като другото следва. И сега, кажи му много здраве от нас, но е непослушен. Колко пъти, брат Христо, и аз казвам, не взимайте кредити и ставате роби на кредитори. Ако нещо е за живот и смърт, тогава можеш да вземеш. Ама да вземеш да се чиприш, да се гласиш за лицо и ти на този свят, не взимайте. И той го е вземал. Сега ние се молим, помогни му Господи. Той ще му помогне, но трябва да се напрегне, за да може да се освободи. А утре той пак ще вземе заем. Той ако има така по Америка, по други страни, направо се самоубият. Груб, граби и накрая. И ние сме виновни, защото Библията пише, не ставай поръчител. А ние го направихме, чудай па ясна бързо вярност. Ето резултат. Илия изплати 40 000. Ключи се заема, моли за водито за Бога, какво да правим? 40 000 мислене, като урок се изпитам. Айде, че я закъснявам. Да се изправим. Къде, брат? Все на Бога си проведа, брат. Да се молиме Господ да освободи България от духа на Антихриста. Покаяние на народа и защитите. Покаяние на народа. Спасение на сиромасите. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, Господи, слава Тебе, благодарим Ти за Твоето възкресение.
Благодарим ти за твоето търпение. Благодарим ти, че се остави един по-ученик да те предаде, да те бият, да те заплюят, да те унижават, да те ругаят. Търнен венец на главата, пробиха ти ръцете и краката, пробиха ти и ребрата, за да те унищожат. Но не може да бъде унищожена истината. Истината възкръсна. Ти възкръсна за нашето оправдание. Първият плод на възкресението. И ние вярваме, Господи, че ще възкръснем, ако опазим вярата си до край. Слава да бъде на името ти! Опази ни до край, Господи! Нито един от присъстващите да не липсва на твоята сватбена вечера. Господи, очакваме възкресението на мъртвите, очакваме момента, който в миг на око ще се променят телата ни и ще станем безсмъртни като теб. Благодариме ти, молиме ти за нашия народ, Господи. Молиме ти за твоя народ, Господи. Напоследък забелязвам, че и по телевизия и народът се съживява и им все по нещичко говорят за възкресение, за твоите страдания. Но в същото време лукавия дух действа по същия начин и пускат разни филми, с които се присмиват на теб. Ние те молиме, тия нечестивци, Господи, да ги изринеш от телевизията. Амин. И да поставиш там хора с пълна сериозност, да се отнасят към народа, да обичат този народ, да се отнасят с сериозност към свещените писания, да се отнасят с пълна сериозност към бъдещето и към вечния живот. Благослови нашите управници, Господи, и моля те, помогни им да се свестят и да се опомнят и те и да помислят за вероучение. Разколебани са много християни, много народ е разколебан, че България може да има вероучение. Но ние вярваме, че ако ти кажеш една дума и ще бъде. Една дума да кажеш от небето и България ще има вероучение и България ще бъде избавена от духа на Антихриста. Помилвай ни, Боже, смили се за нас, моля те за съвършено и царе на нестра поли. Изцели, Господи, съвършено духа, душата и тялото и моля те за и нейната майчица, Господи, ето е между нас, докосни се до нея и цели, Господи, диабета, т.е. демон на диабет да напусне духа, душата и тялото и тя да бъде развързана, освободена и царена. Дух на диабет напусни панкреаса и кръвоносната система. Напускай и отивай там, където Бог ти определил място. Молиме те за това, момченце Дейвид, Господи, благослови го, помилвай го. Това хубаво дете, пази го като зеницата на окото си и благославяй го със здраве, със сили, със мъдрост. Молиме те и за брат Славчо, изцери сърцето му, изцери го, укрепи здравето и силите му, Господи. Молиме те, Исусе, за сестра Елия, изцери щитовидната жлеза. Моля те, освободи от артрита. Докосни се до ръцете, Господи, както се докосна до Ксения и премахна артрита на двете рамени, стави така сега, махни артрита от ръцете на Елия. Нормализирай функциите на щитовидната жлеза и на хранопровода. Дай здраве и сили на нейния съпруг. Господи, моля те да помилваш, Господи, и майка и да я освободиш от духа на комунизма. Да помилваш, Господи, и Лили, свекървата и да я освободиш. Ето имаше страхотна, некой беше сънувал с змия, че се убила около кръста и ние те молиме да я развърши, да унищожи змията, а нея да я пуснеш на свобода. Господи, молиме те, Антонио го благослови, цели краката му, дай му съвършено духовно физическо здраве. Господи, молиме те сега за Стоян, ти ги знаеш, влизането му, излизането му, Господи, лекарите са препоръчали да спрат тия лекарства, но пък има опасност.
За друго развитие ние те молиме, Стоян, да го очистиш и освободиш от всякаква наследствена обремененост и да му дадеш съвършен мир в душата и съвършено здраве. Изцели го и помилвай го, Господи, смили се за него. Милост за Стоян, милост, Господи, за сестра ми. Ето годините на тежаха 88 година кара. Благодариме ти, че е на крака. Молиме те, Господи, помогни да чуе добри вести за своя внук, че е вземал решението и се е озагонил с това момиче Кери. Благослови Румяна, пази от всяко зло, ние ти благодарим, че ти е върнал смърт в живот. Благодарим ти за чудесното изцеление. Доведи, Господи, и Мишо до покаяние. Докосни го, Господи, разтърси го, Господи, да се смили, да се мали пред теб и да престане да се печи. Господи, милост за брат Георги, милост за сестра Станка, за мъжа и за деца и внуци. Благослови ги, помилвай ги, благослови. Господи, и брат Ясен, бъди с него, ръководи го, пази го, помагай му, изцери го от многото му страдане и болести. Милост за Цветелина, Господи, промисли за бъдещето й, промисли за работа. Промисли, Господи, и цари и майка, и цари колената, и молете за сестра Цецка и за Васил. Господи, благослови ги, помилвай ги, молете, освободи Васил от това, което го души и го стяга. Исус е Сине Давидов, смили се за Петя. Дай съвършено изцеление на коляното и на окото й. Но най-вече те молиме и цари душата й. Привлечи я към себе си. Благослови брат Георги, Теменушка, Ралица, Господи и Павел, твоя дом да бъде благословен. Молиме ти за брат Патриков, Господи, молиме ти за неговата дъщеричка, благослови я, помилвай я и целият дом и род, и молиме ти за тази жена, която той предложи някаква негова роднина. Сега те молиме за тази Катя, която е с тумор в главата. Господи, ето аз съм свидетел на сестра Пенка. Тя вече е при тебе в небето. Тя беше твоя свидетел, ки обикаляше България и свидетел след това чудесно изцеление и изчезването на туморите. Ние ти благодарим и благослови сестра Паришка от Виден. Благодарим ти за нейното изцеление, Господи, на този дявол, който е напуснал тялото и тя сега е жива и здрава. Слава да бъде името ти. За Хавина те молиме в Лондон за съвършено здраве. Молиме ти за Калинка и за целия дом. Господи, молиме ти, Господи, смили си сега за Лора и майка й. Благослови и помилвай ги, промисли за живота им. Милост, Господи, за брат Иво и цари съвършено баща му и дай му дух на покаяние, на вяра, на молитва, да се доближи повече и повече до Тебе. Господи, благослови брат Христо, сина му, дъщеря му. Успокои духа му и на брат Христо да бъде спокоен, да уповава само на Тебе. Сега те молиме и за брат Панчо. Помилвай го, Господи, смили се, Господи, и милост и за този брат Стас. Бъди с него, ръководи го, помагай му, Боже, сили и здраве му давай. Ако има друг тук, некой между нас, бъди с него. И като благословиш всички Твои люди по целия свят, смили си и за мене грешника, докосни ме, прости ми, че съм бил толкова немарлив за здравето си, Господи, прости ми, ум и разум си ми дал, да се обличам, да се обувам и разбирам, че от немарливост стигнах до тука. Затова те моля, укрепи силите ми и здравето ми. И цари ме съвършено, да мога да си върша тая работа, която ти си ме призовал. Благослови нашите брати и сестри по всички църкви и деноминации, православни, католици, евангелски християни,
Слава на Бога, че е то на името ти, Господи, че тази година Възкресение Христово всички християни празнуваме заедно. Заедно ще празнуваме и Твоето идване на тая земя. Алилуя! Слава да бъде на името ти, Господи! Благодариме ти, благодариме ти, слава да бъде на името ти! Помогни ни, Господи, в отношенията ни с брата и сестри от една друга деноминация, католици, православни, евангелски протестанти, да цари уважение, да цари мир и благоволение едни към други, но в същото време не може да отстъпиме нито на йота от Твоето Слово, защото Ти казваш, нито една чертичка от закона няма да премине, всичко ще се изпълни. Господи, помилвай ни, благослови ни, ръководи ни, пази ни и сега ни помогни да се прибереме живи и здрави по домовете и благослови съня ни. Господи, и не ни лишавай от небесното си царство и от святия Твой дух и от Твоя божествен мир и от Твоето благоволение, за да имаме това благоволение и Твоя мир. Дигай ни на молитва да се изправим и да се молиме и да чувстваме, че сме по-близко и по-близко до Тебе. И затова Те молиме сега да бъдеш в нас чрез Святия Дух и ние да бъдем в Тебе. Господи, помилвай ни, Исусе, както Ти беше в Отца и Отец беше в Тебе, така да бъдем и ние в Тебе и Твоя Дух да бъде в нас. Слава да бъде в името Ти. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме и Те молиме сега за нашата мила страна България. Опази от природни бедствия, от наводнения, от катастрофални земетресения и от други бедствия. Опази страната ни, Господи, от терористични актове на нечестиви човеци. Бронирай страната ни, прати ангелите си и пази небето и границите на България. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на святото Ти име. Амин. Онзи ден, когато каза за България за терористичните актове, нали виждаше един мъж, който се вдига и пада. Да. Значи има спящи терористични. Какви? Спящи. Спящи терористични сили. Има и такива. Да. Има и такива. Нали, аз в събота имах видение, един мъж се изправя и пада в погъба. Когато се молихме точно за терористи. Казвай, брат. За брат Петър, се помоли накрая за тебе, така да даде благодар. Господ слуша. Ема, молете се за мене. Мали, по Святия Дух ще имате благодат, брат има дъщата. Нещо, една пътша вратило, като в мазе сложена, и долу там, вместо кранелка, има направо такъв като водопроводен кран. И течава, не тече вино, тече нещо като вода. Къде е това? За баща му пътшва така, като в мазе сложена. Кой знае? На баща му. Да. Ти спомня баща му. И там на канелката има кран сложен като подобен на водопроводен. И живата вода. И тече вода така. Ай Боже, да. Като мътна беше. Да пия, ако е жаден. За Деви това момче, една зелена ябълка. Може би трябва да яде повече ябълки. Да. Аз така мисля, че. Да, да, аз така мисля. Като стана въпрос за Антуанет, значи виждам един спринтьор на старта, който се готви за състезание. Още не е започнало състезанието, но се вижда само той. За вероучение, един голям, висок дървен кръст. Е ли вероучение или страдание? Това означава. За майката на Поли. Работи малък двигател. Виждам ремъка и колелата, които се въртят и отзад двигателът, но е изваден извън. Работи се.
Но работи. Тя се моли, Господ действа. За този Стоян, който стана въпрос, че е болен от рак, виждам лодка в тих водоем. Какво водоем? В тих водоем, да, просто стои лодка, лодка. Не се движи. Не се движи от водите. Значи за... това означава друго. Заседнало вода. Не знам дали е заседнало. Заседнало ти вода, където не се изтича, не се влива, се въдат жаби. Там се въдат попоя лъжички и жаби. А за да има риби, трябва водата да тече, защото когато водата тече, се блъска в камъните, се получава въздух вътре във водата. И вълните в полето карват въздух във водата. И когато се затвори един язовирният свидетел от това долно промарци, всички риби отидаха, една малка вадичка имаше, и те отидаха там на вадичката и така дишат, не могат да дишат. И те ги изловиха в селото там, Димитрия Мена, рибър, че дженал. Два чувала е напълнила и ги е сложила в призъра и не могат да живеят без въздух. Без въздух, без вода, без движение. Затова ние казваме, идвайте на църква, бе хора. Може нищо да не чуеш, но самото си присъствие тука, аз вярвам, ето сега, като се молих, усещах присъствие, помазание, Христо усеща това помазание. Това е присъствието на Божия Дух. Той ще те докосне. Той не е чист. Идвайте на църква, водете си хора, водете деца, водете внуците си на църква. Сега па не е страшно, хора, но ги викаха по консомола и пионерските организации да ги закараш. Да, никой не ги закача. Като гледах оная вечер малки дечица вънка, вали дъжд там пред Александър Невски, те ги държат така и те гледат миличките. За да си се ги нема на обрадеца. Напротив, ще бъдат благословени. Второ Иезекиели. Значи виждам сградата на англиканска църква. На това? Англиканска. Е, на срами, виж, за Тодор. Вижда сграда на англиканска църква и твоя Тодор отида там в англиканска църква. Не, само църквата. А, само църква. Е, ние за него се молим. Може би там ще се вечерят, не му значение. Нали, нали Южна Африка е към Англия. И предполагам, че за това виждам и англиканска църква. За сестрата, която има тумор в главата, виждам един парк, зелен парк с много цветя. Господа да е победа. Амин. Амин. А за тебе виждам един мъж, който е облечен в тържествени одежди, такъв плащ червен с златотъкани нишки, звездам, както и такава шапка. Червена с златотъкани нишки. Но ми се казва тържествена одежда. Защо не е червена? Също не си ли червена одежда? Може би е някакъв свещенически обещание. Има, да. Я кажи за миналия път, какво имаме за миналия път и зелени. В събота, обаче и в събота, кой имаме? От събота да ги почитеш. Ама за брат Петра от събота. Ама за брат Петра от събота. В събота ти каза червена лампа, някой вижда за брат Петър. Аз му казах, ама лампата не беше от събота, лампата е от предана. А, извинявам. Една лампа като за автомобили. Е, другото не гоча. Кои тия специалните автомобили на покрива, дето са с три лампи, които се въртат. Еми не знам, това може да е било бърза помощ. Не, предупреждение, реклама трябва да се може. Да е било кат. И освен това, че трябва дълга почивка да повече да почиваш. Е, уж почива. Добре, това е. Ми да привършим.
И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с народа ни, църквите ни. И църквата на Господ Исус Христос в целия свят от сега и до века. Амин. До нови срещи.